And can the negation of sex lead to enlightenment? You see, if Just to remind them what is saha. И въпроса, отново повтарям, за който сега ще говорим, е дали може отричането на секса да доведе до просветление. What is enlightenment? Какво е просветление? Which bastard has talked to you about enlightenment? Which spiritual bastard has talked to you about enlightenment? Which bullshit book you have read about enlightenment? What is enlightenment? Who has asked this question? Let him get up and say what is enlightenment. Кое копеле, свещено копеле ви ви говори за просветлението? Коя глупава книга ви говори за просветлението? Нека този, който се интересува да знае повече за просветлението и задал този въпрос, моля да стане. Да излезе и да обясни какво е просветление. Да стане и да обясни какво е просветление. Аз го зададох, аз го казах. The freedom from becoming, the freedom from psychological tie, that is the only enlightenment. There is no other enlightenment. Свободата от ставането, свободата от психологическото време, това е единственото просветление. Няма друго просветление. The gathering of energy to see what is and freedom from what is. Gathering of energy to see all such bullshit concepts and conclusions and borrowed ideas from books and bastard gurus of the spiritual market. The gathering of energy to be free from all such things. To see what is and to be free from what is. And that seeing is without dichotomy between the seer and seeing. This gathering of energy is the only godliness in any human being. This is the only enlightenment. There is no other enlightenment. Това събиране на енергия, да видим това, което е, и свободата от това, което е, и от всичките представи, заключения и взети назаем идеи от тези копелета гурута, които са на духовния пазар. Това виждане, без виждащ, без разделението между наблюдаващ и наблюдавано, това събиране на енергия е единственото свято нещо и единственото просветление. Няма друго просветление. The people running into conditioned reflexes out of their own bookish borrowed knowledge, the knowledge begetting experience, experience promoting complication in knowledge. All knowledge is division, creating an I, and that I is expecting. Expectation begetting experience. Experience promoting expectation. And people writing books on the basis of such conditioned reflexes. And you are interpreting that as an enlightenment. What a tragedy. That is why the speaker feels all that he is doing is all playing violin before buffaloes. Nobody is listening. Otherwise such questions can never come. The speaker has said 7-8 times about the mechanism of experience. The experience is all right in technical world.
Here, the experience is the depth of understanding, the depth of the vitality and veracity of the living quality of life. И това, което се случва, е, че хората се умотават в едни обусловени рефлекси, които ги водят към познанието. А това познание ги води към опитности. А тези опитности водят до усложнения и до още по-усложнено познание. А това пък познание е разделение. А разделението е аз. А аза очаква неща. Той очаква да се случват неща, очаква преживявания. А преживяванията отново водят до очаквания. И хора са написали книги, излизайки от техните обусловени рефлекси. И вие ги четете и смятате, че те знаят какво е просветлението. Каква трагедия! Всичко, което сме говорили тук, като че ли е напусто. Затова и говорещия казва, че все едно свири на флейта пред бизони. Вайлина, извинете, на цигулка пред стадо бизони. Или крави. Извинете, българския говеда. На цигулка пред говеда. Да, на нашински език. Механизма на опитностите, говорили сме хиляди пъти за това какво са преживяванията. За това, че в техническия свят те са окей, но че тук преживяванията са смърт за разбирането. Те са смърт за жизнеността, за истинността. За живота, за истината. So much for enlightenment. And what is the other part of the question? Толкова ще кажа за просветлението. Каква е другата част от въпроса? Can the negation of sex lead to enlightenment? Пак потретвам, може ли отричането на секса да доведе до просветление? Отричането, казва. Да, отричането. There is no need either to indulge in sex or to negate sex. Sex is a procreation energy. The body is interested in only two things: survival and procreation. The survival process, one of the indication of the survival process is hunger, and one of the indication of the procreation process is this sex. If it is just as I said, that if the hunger and food is a life process, there is no need either to do fasting. There are people who are doing fasting, and they are thinking that by fasting they will get into enlightenment. This is one of the basic philosophy of a Jain community in India. In Christianity, In Christianity also. especially these monks, some of them. In Jain community, this fasting is something which, according to them, will lead to enlightenment and blah blah blah. And they do fasting. And very strange. See, we get letters from our Jain friends that I am
and I and my friends are going to sit for fasting for 5 days. Yeah. So, this is an announcement that I am doing this glorification. And the tradition is that when something is happening, people go and pay respect to them. Because I am not able to do, you are earning some merit, some holiness, give some blessing, so that even though I am not fasting, I get some benefit of your fasting, from your blessing. So people, they send invitation and people go and sit there calmly and quietly, expecting blessing from these fasting people. И така, както и за храната говорихме преди малко, няма смисъл нито да се въвличаме в прекалено много секс, нито да го отричаме напълно. Секса е енергията на създаването, на продължаването на човешкия род. Моля? На възпроизвеждането. Тя може, в тялото, тази енергия на възпроизвеждането може, тялото се интересува от две неща. Едното е оцеляването, а другото е възпроизвеждането. Оцеляването се осъществява чрез глада, чрез чувството за глад и желанието за неговото засищане. А един от начините да подсигурим поколение е чрез секса. Ако глада за храна е един процес, идващ от живота, то тогава няма нужда ние да постим и да се отдаваме на пости. Има хора, които мислят, че ще достигнат до просветлението, като постят. Така при нас в Индия, това е особено видно в джайнистката общност, които вярват, че чрез пости могат да достигнат до просветление. И това е много странно. Те имат един такъв обичай, когато решат да постят и вземат, че изпратят писма и уведомят всички за този техен подвиг. И напишат, и ние също получаваме такива писма. Аз и моите приятели следващите 5 дена ще постим. И всичко това се обявява така на всеослушание. И традицията е, че да постиш, това е така много, много благоприятно. И ако някой не може да пости самия той, е добре да отиде при някой постещ, да му се помоли и да получи благословие от този, който пости. И по този начин добруването и това, което постещия е спечелил за себе си, той може да се докосне до малко и от него. Малко може да премине и при него. Затова така ходят на гости, отиват, кланят им се и очакват благословия. И това тук беше казано, че същото се случва, същото мислене, същата идея има и в нашата християнска религия. Особено сред монасите, някои монаси и не само.